моста и имаше такса за моста 12 лева, за винетката е 8 евро. И е по-добре да, след като минеш на първото гише, там е за колите от Европейския съюз, като минеш гишето, там няма проверка, защото сме Шенген. И продължаваш малко напред и вдясно се вижда гише за винетки и оттам е по-евтино да си вземеш. За 10 дена има за 8 евро, отколкото онлайн. Проверих, че има, но там беше 15 евро. И това е. Сега продължаваме към Крайова. Малко опословях. Каза се, че и онлайн не може да се намери по-евтина винетка. Просто не е от първия линк, който излиза. Мястото, където отседнахме, беше доста близо до центъра, но не беше най-удобното и хубаво, но не беше толкова зле. Може би няма да го препоръчам на някой друг, но все пак беше добре за двете нощувки, които бяхме там. Това ни е място, където ще спим 2 нощувки. Оправихме се и отиваме първи ден в Крайова да обиколим и ще видим Коледния базар най-вероятно сега. На 20 минути сме от центъра пеш и най-вероятно ще ги вземем за 15 най-много. Тъй, че като има нещо интересно, ще снимам. Тази църква ни беше по пътя от квартирата до центъра. Това имаме градския транспорт. Не се возихме в него, но изглежда добре. От тук вече почва едната част на базара, там където беше украсено с мечетата. И мисля, че на тази голяма алха отсреща се случва нещо, но ние така и не видяхме какво точно се случва. Освен, че може да се качат хората и да се снимат на нея. Да, но аз снимам блога, който е по-важно от текста. Ето, после се дойде, може би да взема някакви работи. Так, Тук
тук се оказа увеселителната част. Има някакви съоръжения, виенско колело, влакче и някакви неща за деца по-скоро. Това им е общината и малко по-късно ще видим празника им, който празнуват революцията си за 22 декември. Бяхме малко объркани какво става, защото имаше войни, но после разбрахме. Това е частта с румънската скара. Тя е доста дълга улицата. Като цяло продават едно и също. И е доста скъпо. И е доста мазно. И първия път, като ядахме, което ще видим след малко, по-добре да не го бях яла. Доколкото си спомням, нашия приятел ни каза, че това е храма на Свети Димитър и мисля, че е най-старата им църква и им е главния храм. Това паркче беше в една от преките и беше доста приятно. Имаше на различни места статуи, които бяха направили коледни и можеше да снимаш с тях. Това е увеселителният парк, вече с светлините и до него е техният театър. И вечерта е с лампички. Пак както бяха в началото. О, не, има го този.
Горе-долу на такава гъстота бяха хората. Ако избягваш събитията, които бяха организирани, определено може да избегнеш и тълпата. Ние не се бутахме изобщо да гледаме нещо конкретно, просто си обикаляхме и беше добре. Сега ще пробваме донати с шоколад и писташио. Хубаво ли? Опитай го първи тогава. Това за влога ли е? Малко пари ли? Това е прословутия Дядо Коледа, който се спуска от мола до срещната сграда и ние случайно го видяхме. Бяхме до туалетната в мола и като излязахме и просто го видяхме как се прибира. И там беше много добро място да го гледаш. Ако бяхме планирани да го гледаме, там ще е много добре. Накрая седнахме на едно от заведенията, които бяха по пътя. Даже не спомням как се казва, не е някакво конкретно. Беше обаче в такова като балонче. Беше интересно. Това беше днешния ден. Ден 1 в Крайова. Засяхме и наши приятели и беше много забавно с тях. Те ни разведоха, защото вчера са тук. Тъй, че сега се прибираме, защото вече е студен. Another day, another sleigh. Крайова, ден 2. Днес ще се разхождаме из центъра и просто ще гледаме някакви сгради. Пак ще минем през пазара. И така. Това е университета на Тея. Затворили булеварда. Това им е театър. Ето става, не знам. Установихме, че тези ще дойдат там, където бяхме на общината. В 1989 са имали революция. И затова сега има празник. На 22 декември. Ето всъщност от тук се вижда Дядо Коледа, който се спуска от мола до тази сграда от среща. Another day, another манчичка. Сега ще дегустираме. От тук по-ми хареса. Шичето беше добре. Боба беше хубав, панко безсолен. Но пак беше доста скъпо за това, което е. И ни остана и си го взехме. Но предишното пак ни остана, но
Там може да оставиш на бездомните и те минават и си взимат, ако има нещо на масите. Честно ревю на мръвките, ние си заслужават. Заслужавате се пробват, ама Заслужаваше да се пробват, да, ама пак са много скъпи за това, което са. И са много мазни. Ама е така за един път да ги пробваш е окей. Тази сграда е някакво байро кафене. Не знаех, ама какво да направим. Опитахме се вчера да влезем с нашите приятели, ама нямаше място. Ама всички се снимат и тук отпред като цяло. Иначе е хубава сграда. Направили са си кафене. Тази сграда е срещу мен. Малко ми напомня на Пловдив, точно на Капана, и като отидеш през уличките, където няма нищо интересно, да са просто нормални сгради. И другото, което ми напомня малко на Италия. Малко балканската Италия, това си говорихме преди това. Починахме си, облехме още един слой дрехи и сега отиваме да търсим нещо за вечеря. това път ще нещо такова какво ще да стане. Хитър. Това ни беше последното ходене до центъра. Минахме само покрай пазара, но искахме просто да седнем някъде и да вечеряме. Седнахме в нормално заведение. Беше много приятно и си заслужаваше атмосферата и беше топло и нямаше толкова хора. Не знам защо. Беше много хубаво и аз си харесах пастата и си харесахме и бургера. Даже бяха 2 бургера. Беше много добре. Бяхме сега в това заведение, дето снимах в даунтаун. То е точно до едната част от пазара. И си хапнахме и спинахме много по-добре за същите пари, колкото ядахме ония ден мървките. Вчера, които мървки ядахме. И препоръчвам там да се ходи, отколкото на скарите, които са румънските скари на базара. Тук пешеходните пътеки са като в Пловдив. Не ти спират на тях. Или трябва да си много смел и нагъл да тръгнеш и да ги накараш да спрат, или просто те ще си минават и няма да спрат. Друго любопитно е, че котките са хубави като нашите, не като гръцките, де са малко грозни. Ама не можах да снимам нито една котка, де. Само ги видях, те са много бързи, много бягат. Another day, another sleigh. Ден 3. Освободихме място, където спим. Отидахме, отидахме на Кафан и сега отиваме на парка. Там имаме зоопарк и някаква ботаническа градина и някакви нещо като замъци, които ще разгледаме. Видиш мишка.
Забелязахме, че освен че има чешмички, навсякъде има кофи за буклук, което е хубаво. Затова няма и буклуци никъде по пътя. Не знам какво държи. От тук почва зоопарка. Той е като в Хасково този, отворен, с безплатен вход. И застана точно на табелката. Само ли сега? Не знам. Само Щрауса е тук. Той си яде нещо. И ламата. Често близо. Той спи. Бял елен. Може да се скарали за това да спи така. Тук има и кафелички. Ехе, не са много. Какъв е голям. И там още един. Ма без рога. И седна тук. Седничка. Не. Yeah. Не знам. Ехе, той до тук дойде. Боли. Има езеро с водни крила и лодки.
Това бяха 3 дена с мен в Крайова. Благодаря за гледането и ще се видим в някой друг влог. Евентуално.